Както си говорихме преди малко, вече сме по-богати от руснаците. Това показва статистиката за БВП на глава от населението, но правителството обещава да премахне дисбалансите в заплатите на чиновниците и лекарите. Изпълнимо ли е и за какви дисбаланси говорим всъщност? При мен са Кремена Атанасова, председател на Синдиката на административните служители Подкрепа и добре познатата Мика Зайкова, която... Тя е председател на синдиката. Казах и добре познатата Мика Зайкова, която беше председател на Народното събрание и също в Подкрепа преди време. Здравейте. Здравейте. Госпожо Зайкова, да започнем от вас обаче. Преди да говорим за заплатите, наблюдавате ли как работи парламента? Ротация има в момента? Сглобката по някакъв начин как ви се струва отстрани? Не обичам да говоря за политика, ама трябва да ви кажа, че ако някой се надява да тази сглобка да се развали преди местните избори, жестоко се лъжи. Те с зъби с ногти ще се държат до местните избори. Те дойдоха или къде? 29 октомври. Не, къде има, не се чак през октомври. Така че има още да ги гледаме. А дали ще има ротация, един Господ знае сам. Добре, давайте по тема. Така, сега, ако разбира се, ми разрешите да изкажа съболезнование на хората, които загинаха в този ужас, който се случи преди 2-3 дена, и да си пожелаем така да направим, че повече да няма такива неща. Дано да успеем да го направим. Да. Има междуведомствена комисия, която ще работи днес по този въпрос. Ще се прави разбор доколко е виновна природата и огромния потоп, доколко сме си виновни самите ние с застрояване, обезлесяване и така нататък. Разговор, който очевидно ще бъде много важен следващия. Дайте обаче да се върнем сега. Понеже говорим за виновни, искам да ви кажа, че всички обвиняват местните органи. А обаче те бяха оставени 2 години на командно дишане. Знаете ли какво е командно дишане? Понеже нямаше бюджет, и само се актуализираше бюджета, но в тази актуализация бяха пропуснали местните органи. И бяха стигнали до там, че вие знаете, че планът за възстановяване главно е насочен към по-малките фирми, към тези хора, които са на местна почва. Не знам дали е така. Така е, особено по отношение на земеделието. Те нямаха пари да си платят да някой да им направи проекти. Добре, госпожо Атанасова. Секунда да дадем думата на другия събеседник. Ще се премахат в дисбалансите в заплащането. Разбираме вчера, пък и не само вчера, през последните дни от министър-председателя господин Денков. Какво означава това да се премахнат дисбалансите? Да вземем от богатите, да дадем на бедните или преведете ми го? Трябва да ви кажа, че аз не чух подобно нещо. Чух поредното обещание за поредния анализ, за поредното изследване на ситуацията в държавната администрация, за поредната работна група или междуведомствена група. Вече косата ми побеля от тези групи, така, от цялата тази ситуация, която трябва да се анализира. Всъщност, Министерство на финансите и Министерски съвет имат тази информация. Ежегодно има доклад на Министерския съвет за състоянието на администрацията, в който ясно се вижда какви са дисбалансите. Те са 8 пъти. Дайте пример за дисбаланс. Давам ви пример. Заплата на експерт в ведомство Х 1000 лева, заплата на експерт в ведомство Y 5000 лева. Защо? Да. Защото самото законодателство позволява и предпоставя подобни дисбаланси. Законодателството обаче не се кове от синдикатите и не се кове от хората, които работят в статистическия институт. Едно е експерта да е завършил вчера, да е постъпил на работа днес, да няма клас прослужено уверявам време и така нататък. Уверявам това, което говорите, е верно, но не важи за случая. И аз ще ви дам конкретен пример. Извинявай. Понеже сме колежки, си говорим на ти. Само без търговски марки. Да. Предупреда. Да. Да вземем, и това е контролна. Така.
контролна структура. Дай следи над 40 нормативни акта, изпитва, няма какво да говоря за неговите функции. Но това е контролна функция. Един инспектор в ДАИ с 20 години трудов стаж взима 885 лева брутна заплата. А друг инспектор колко взима? А друг инспектор, който е от вчера там, от вчера назначен млад, който се учи от този инспектор, взима 1200-1300. Добре, защо е това? Защото това... самото законодателство позволява... Какво е проблема на законодателството? Проблема е, че органа по назначаване едва ли не може сам еднолично да вземе решение вас на колко да ви назначи и мен на колко да, да ме назначи. Клас прослужено време, понеже споменахте, в администрацията няма от 2012 година. Не, защото това е много важно. Не само, че държавните служители не са привилегировани и техните заплати не са космически от по 5-6 хиляди лева. Те са обезправени и то методично и така целенасочено през последните повече от 10 години. От друга страна, не трябва ли в държавата да е като в една частна фирма, за да привлечеш някой да дойде да работи, да му предложиш по-високо заплащане? Този, който е бил там на място, за съжаление, твърде често и е бил верен служител години наред, да си остане ли на старото. И се чудите, защо има корупция? Ето, колежката ще ви каже, понеже е на административните служители. А в инспекцията по труда, в НОИ, в всички контролни функции, тие агенции, които са на по-ниско ниво, не в министерствата, Не, има и в министерствата. Културата е пример. Министерството на културата с 1400 лева заплати. Искам да ви кажа, че те взимат някакви мизерни заплати. Когато ти отидеш да изпитваш, отдай, тебе те изпитвам, ти си млад шофьор. И ти извадиш от джоба, понеже бащата ти е дал 1000 лева и ми ги сложиш в моят джоб, а моята заплата 800 лева, ще те пусна ли? Това е съвсем друг разговор. Искам да ви кажа, че 75% от домакинствата на работещите в България, на работещите, не говоря за пенсионерите, там е още по-страшно. Нали, не могат да си поемат ежемесечните разходи. Добре, как да стане този от 1200 лева и другия с 800 лева, да се намали дисбаланса, ако вземем пак, нали, предвид казаното от премиера вчера? Да вземат средно по 1000 лева и двамата. Всъщност не е нужно да вземат средно по 1000 лева и двамата. Ако трябва да съблюдаваме законодателството, то следва за една и съща длъжност, за извършване на една и съща работа, при един и същи работодател да се получава еднакво възнаграждение. Ама хората не сме еднакви. Точно така. За това трябва да има допълнителни възнаграждения с постоянен и с временен характер. Ако вие показвате по-добри резултати обективно, подчертавам, не субективно, обективно от мен, то вие да получите допълнително възнаграждение за това. Ако вие имате по-голям опит от мен, който неминуемо ви е донесъл повече знания, можете така да работите с лекота работата, която имате, то тогава да получавате и клас прослужено време. Само секунда да довърша. Колегите от статистиката, понеже те бяха изключително активни във вчерашния разговор с министър-председателя, от миналата година сигнализират, че работят не за 886 лева, а за 803 лева. Те произвеждат данните, на които и ние, и вие, стъпваме. А и Министерски съвет и правителството стъпва. Не може, извинявайте, но е най-малкото цинично да се каже нека да имат търпение. Колко години да го имат търпение? А какви са хората, които работят там? Какво образование минимум имат? Минимум с висше образование, магистърска степен и с минимум един език, а повечето с по два езика. Да. Те работят по европейски регламенти, те са независима институция. Защо продължават да го правят според вас? Има огромно текучество, не можем да не кажем, че има огромно текучество. Но държавните служители и тези, които особено работят на терен и са в тези ключови администрации, са една много специална порода хора. Те работят в обществен интерес и дори когато се налага те да протестират или да стачкуват, те слагат работата си на първо място, разбирате ли? А демонизирането на държавната администрация от страна на правителството, което се е случвало много пъти, най-малкото Асен Василев каза, че администрацията е 300 хиляди, при все, че тя е 98 хиляди, точно по данни на Министерски съвет. А не е ли раздута? Не е раздута. 98 хиляди под средно европейското ниво е нашата администрация. На глава от население как стои? Не мога да ви кажа. Колко
началника на глава от населението. 98 хиляди на 6 милиона, да, или нещо можем да ги могат зрителите да ги сметнат. Не, малко повечко. В никакъв случай ние тази година... Толкова е по-малко. Ако си задаваме въпрос откъде да се вземат пари, в случай, че се намали броя на държавните служители, може да останат пари за останалите. Нямаме нищо против да участваме в подобен разговор. Не участвате ли? Никой не ни е поканил. Вчера пак академик Денков каза, че ще бъдем уведомени, ние, обществото и всички, с новите промени. Ние трябва да участваме там и да изразим гласа на хората, които работят там. Защото често се въвеждат някакви промени, които се отразяват не позитивно, вярно ли е негативно. Това и дали по някакъв начин отговора на този въпрос ще реши проблема? Вярно ли е, че до момента с по-високи заплати получават служителите в онези сектори, чийто министър е по-добър лобист пред финансови. Примерно, ако образователният министър лобира по-добре пред финансовия министър, учителите започват да взимат по-високи заплати. Пък този друг министър, ако лобира по-лошо, са по-зле платени. Може би има нещо вярно, но аз искам да кажа, че има и друг критерий. И този критерий е издръжката на живота. Издръжката на живота. Не може да ти плащат 802 или 880 лева заплата, а издръжката на живота на един човек да е 1500-1600 лева. Как тия млади хора, нали, аз вече съм възраст, но как тия млади хора ще раждат деца, ще ги издържат, ще ги учат? Кажете ми, как ще стане това? Другия критерий е издръжката на живота. И третия критерий е условията, по които работят. Пак взимам пример от Дай. Те нямат коли, нямат лаборатории как да си изпълняват служебните задължения, когато нямат условия за това. А според вас? Значи, трябва да има комплекс от мерки. Комплекс от мерки, който да осигурява условия на труд, който да осигурява поне минимална, нали, да може семейството да се издържа и да има хора с еднакъв труд да получават еднакви заплати. Това е безобразие, което се случва в наша администрация. Знаете ли, госпожа Зайкова е права по отношение на това, че някакси в последните години и не само управляващите слагат знак на равенство на думата реформа и съкращения. Реформа е да промениш средата. Да, само че когато се говори за реформа в администрацията, винаги се има в предвид, ние механично ще съкратим с 10%, както се е случило в годините назад, 2015, 2012 и така нататък. Има в редакторската работа има такъв термин. Редактиране чрез премахване. За да направиш реформа, да, редактиране чрез премахване. Да направиш само нещо. Само секунда, госпожо Зайкова. Няма как да очакваме подобряване на ефективността на администрацията, след като намаляме нейния капацитет. Вярно е, нямат коли, нямат компютри. Знаете ли, че има администрации, които все още пишат на Индиго? Вие виждал ли сте Индиго в последните 15 години? Не питам къде. Защото аз съм работила преди 5 години и вместо копирна машина съм писала на Индиго доклади, за да мога да ги предам в два екземпляра. Има ли политически проблем? Пак ще припомня въпроса, който зададох преди малко. Който министър е по-добър лобист спрямо финансовия министър, има да докарва повече пари? Категорично да е проблема. Само секунда. Да. Знаете ли къде е проблема? Проблема е в това, че самата структура на Министерски съвет е неправилна. Имаме 24 министерства, които отговарят за електронизация, дигитализация и не знам какво, а дигитална структура, дигитална инфраструктура в България няма. Ето тя ви каза. И нали, пишат на Индиго или преписват. Ние сме супер с високите технологии в България. Това, и бързи интернет. По принцип. Дайте на въпрос. Категорично аз мисля, че има такъв момент по отношение на лобирането. Uh-huh. Не знам дали би го нарекла проблем обаче. Нормално е всеки работодател да иска неговите служители да са добре платени, защото това е единствения начин, по който той може да ги задържи, може да привлече нови и може да ги мотивира да работят. Той не може работодателя в държавната администрация да им предложи кой знае какви социални придобивки. Ако така министъра говори така хубаво, както вие говорите, ще кара повече пари за неговия сектор. И това не е задължително да е справедливо. Може би наистина трябва да има друга система. Той просто няма друг шанс в момента. Точно така. Това е системата. И ние синдикатите също лобираме по един или друг начин за един или друг сектор. В момента в статистиката ни е най-наболелия проблем. И ние искаме да го решим там. До година ще искаме да решим проблема в здравната каса.
Защото просто нормативната уредба не предполага равно третиране на администрацията. Колко е най-високата заплата в статистиката? 1368 е средната заплата, което означава, че най-високата заплата може би е в порядъка на 1700-800 лева, за да може да получим това. Това са, да кажем, в централно управление, тъй като те са едно ниво над териториалните поделения, ръководния състав, началник, отдели, директори, въпреки че те с доста оптимизирана структура имат само 6 териториални поделения. Да. Дори не са и в 28-те области. Те са спрямо икономическото деление на страната. Но Само по възможности за решение, не чух от ваша гледна точка. Възможности за решение за това дисбалансът да не е толкова голям в заплащането. Значи, защото да се оправи дисбаланса не означава само да довърша. От основата, от базата. Първо, господин министър-председателят да си пригледа структурата на Министерски съвет. Не е необходимо на 3 милиона и половина работещи, нали, и на 5 милиона, които живеят в България, да има толкова много министерства. Да погледне първо структурата. Нали, това е базата. Така. Второ, самите министерства да направят преглед на собствената си структура, защото не може едни хора да се претоварват и да се чудат. Аз ви казах, три екипа, всеки екип отговаря за Пазарджик, Пловдив и за Смолян, и има три екипа инспектори. Как ти да го правят? Те са двама души в екип. Добре, много кратко ми отговорете, защото имаме едно включване, което по някакъв начин ще даде образ така, и картина на това, да което си говорим. В началото. Съвсем кратко да ви помоля да ми отговорите на въпроса, който зададох за решение. Кратко. Какво ще им кажете вие като предложение как да се ограничи този дисбаланс, ако отидете на среща и сега, днес? Ние сме предложили 34 нормативни промени преди едва няколко месеца. Нямаме време за тях, една. Трябва да се направи наистина преглед и ако има заплати от 5-6 хиляди лева, такива има, да, те може би трябва да се намалят, но трябва да се отдели драстичен финансов ресурс за увеличение на заплатите в почти цялата администрация или поне в ключовите структури, като Националния статистически институт. Те ги заработват. И аз и вие ги ползвам. Да, много ви благодаря. Трябва да приключваме само като преход към следващата тема да ви питам. Помните ли един лозунг от комунизма, който беше всеки буркан удар в лицето на империализма. Такова нещо. Помните ли го това нещо? Аз съм по-млада и не го помня, за съжаление. Това е начина да успеят хората с малките си доходи все пак да оцелят. От заплатата на българина, сега отиваме към покупателната му способност. В началото на есенния сезон, защо цените на някои от основните храни